нека ви покажем какво има в комплекта на нашият акумулаторен верижен трион Тунджа. Той пристига в здрав и удобен куфър, който може да бъде навсякъде с вас. В комплекта са включени 2 броя литиево-ионни батерии, 2 ампер часа, 20 волта, с светлинен индикатор за заряда на батерията. Зарядно за батериите и дозатор за смазване на веригата. Верижният трион е лек и удобен за дълга работа, разполага с вграден щит за ръката, предпазител против случайно включване на машината за по-голяма безопасност. 6-инчовата шина е напълно достатъчна да премахнете всяка пречка от пътя ви. А двете батерии ще ви гарантират дълга и безпроблемна работа.